На 1 август 1950 година ме изселиха от Благоевград в село Бяла черква, Павликенско. А на 2 август Илинден имах покана да участвам в президиума на тържеството. Заминахме се съпругата ми и останалата при мен дъщеря Елисавета и се установихме в село Бяла черква. Там предстояхме до издаване на заповед номер 419 от 3 февруари 1954 година на Министерството на вътрешните работи в София, с което се отменяше изселническия режим на мен и семейството ми. В 1946 година, когато стана преброяването, татко се писа българин. И когато дойдоха да вземат листа, първата работа беше да проверят народност. Ама господин Бойчев, вие не сте казва българин, вие сте македонец. И той им отговаря: аз съм казва българин от Македония и много по-добре знам от вас какъв съм. Къде отиваме? Никой нищо не знае. Спомням си, спрехме на Перник. Един полицай и офицер беше, минава и аз му казвам: кажете ни къде ни водите. Ами казва: вас не ви ли са казали? Викам: не, никой нищо не ни е казал. Ами казва: кажете кой вагон сте, името на баща ви. Казах: Павликенско, Бяла черква. И така след 2 нощи и 3 дни пристигнахме в Бяла черква. Аз, Ичко Димов Бойчев, съм роден в малкото чисто българско градче Гомендже, Енидже Вардарско околие, на около 60 км северозападно от Солун в 1882 година. Роден съм в дребно земеделско семейство, като единствен син. Останал от малък кръгъл сирак, аз се отдадох всецяло на македонските освободителни борби. Той започва да учи гимназия в Солунската, първа мъжка гимназия. И под влиянието на революционните идеи на неговите приятели, под влияние на революционните идеи и патоса на всички българи в този регион, той решава, че трябва да даде живота си за свободата на Македония. Така че основен фактор за формирането на неговите идеи е именно първата мъжка солунска гимназия в Солун. Много от неговите приятели завършват Солунската гимназия и пътуват в свободна България и продължават учението си обикновено във военните училища. Дядо ми не успява да завърши поради финансови средства и под влияние именно на този ентусиазъм, на този патос, на това желание да види Македония свободна, той се включва в четата на този легендарен войвода. И не напразно апостол войвода пред цялата чета казва: в този младеж има едно огромно бъдеще. С нарастването ми бех посветен в освободителната македонска борба. В 1903 година на Илинден бе обявено Илинденското въстание, в което аз взех активно участие. Бех четник от четата на апостол Петков и действахме в Енидже Вардарския район. Участвах с отряда в сражението с турския аскер в местността Гондач в Паяк планина и при престрелката в село Радомир, Енидже Вардарска околие. След потушаването на въстанието аз не се върнах къщи. На следната година на път за България, в Струмишко, аз срещнах четата на Христо Чернопеев, която се състоеше от около 10 души, интелигентни момчета. Аз се присъединих към тях. Взех участие в сражението по реката под село Попчево, Струмишко околие и в атентата на железопътния влак при село Аматово, Кукушко околие.
Ичко Бойчев е активен участник в Илинденско-Преображенското въстание. Най-напред той участва в Енидже Вардарско с войводата Апостол Петков, а след това и с Христо Чернопеев. И техният щаб на въстанието е твърде подвижен и обхваща един дълъг район. Освен в Костурско, стигат до Кукушко, стигат чак до Струмишко и Радовишко, все в сражения, и Ичко Бойчев се проявява твърде много. От този момент участието му във въстанието, фактически неговите началници, войводи, големи войвода Христо Чернопеев, също така и Апостол Петков, Енидже Вардарското слънце, високо го оценяват и му предричат воеводска служба, който се и осъществява. Борбата в Енидже Вардарско има особена стойност за национално-освободителното движение, тъй като това е един район в периферията на българската етническа територия. Тоест там нашата територия етническа се докосва до гръцката. И за това е много важно именно там да победим, тъй като към тази територия има и други аспирации, освен нашите. Четата на Апостол Енидже Вардарско, в която участва Ичко Бойчев, се прославя с смелите си действия, с неунищожимостта си, въпреки крайно трудните условия за борба. Съйденик и близък съратник на Яне Сандански, верен негов другар във всички незгоди и борби, през 1905 година на конгреса в Пирин планина на Серския революционен окръг бех избран за войвода на Благоевградската, тогава горно-джумайско околие. Тук, заедно с четата на Сандански, имахме едно сражение с турския аскер в село Маролево. Отделно с четата си съм имал една схватка по реката в село Градево и една по моста между селата Дъбрава и Рилци. Още при първата ми обиколка по селата на левия бряг на Струма, аз се натъкнах на интересен и единствен случай в този район. Село Хърсово, състоящо се по това време от 64 къщи с около 360 до 380 жители, принадлежеше като частна собственост на горноджумайския Наил Бей. Премахнахме ангарията и ред незаконни дажби. Ичко Бойчев извършва като околийски горноджумайски войвода от 1904 година до 12 година. Фактически той е така същинския смисъл на думата ръководител на този район, и което е най-важно, това е най-така особеният граничен район с България, където има десетки пунктове и канали на революционната организация, пренася се оръжие, хора, литература, минават от вътрешността бежници към свободна България, и до голяма степен Ичко войвода това го ръководи, направлява, и то доста успешно. Обединявайки енергията на цялото това население и като човек, който ръководи на въоръжената борба в този целия регион, го издигат като една легенда. Като една легенда не само защото той желая свободата, а защото той и неговата чета реално се борили за тази свобода. И аз искам да подчертая тук, че в битките, в тази борба, която той е водил, той е бил изключително обективен. Той не е имал нищо против турското население. Той е защищавал и турско население от набезите на разбойници и на бандити. Така че той се явява като един закрилник както на българското население, така и на турско население. Успоредно с революционната работа в село Хърсово имаше да се работи повече, отколкото другите в културно и просветно-икономическо отношение. И ето защо първото нещо, което направих, беше да убедя селяните да отворят училище. За целта наех, макар и неподходяща, една стая от къщата на Стойне Иванчев Озунски от Новоселската махала.
По това време и по същия начин се отвори училище и в близкото село Делвино, а за учител бе назначен Никола Христов Северов от града. За първата 1906-1907 учебна година беха се записали около 45 ученици, всички в първо отделение. Присъствах на приключване на учебната година. Пред селяните учителят изпитваше децата. Те се бяха научили вече да четат, пишат и смятат. Наблюдавах селяните, които от умиление и радост плачеха като деца. А и аз изпитвах голямо удоволствие, като гледах резултатите на започнатата борба. В 1908 година, след обявяването на хориета, четите на ВМРО се легализираха и аз с моята чета слезох в Горна Джумая. Посрещнат с неописуема радост от цялото население. Тук се срещнах и запознах с Наил Бея. Той ми разказа, че селяните открито са разправили какво всичко в селото се вършило по заповед на Ичко. Разбира се, че населението го посреща, с дигнат, вкарва в града на ръце. Той също е посрещнат от ръководителя на града, турския паша, който е бил там. Между другото, искам да ви кажа, че в неговите спомени е казано много ясно, че турския паша го вижда и първо той е много изненадан, че той е толкова млад. Каза: Ефенди, аз очаквам да видя срещу себе си един човек като мен, е възрастен с огромен опит. А вие сте толкова млад, това, което сте направили, е огромно. И в последствие го каза: но защо не се радвате, защо не се смеете? Турците пита воеводата, на който воеводата отговаря: как ще се радвам, след като в затвора има толкова мои приятели и заточени. Пашата казва: съжалявам много, това е извън моите компетенции, това е освобождаването и решение на турската порта, но ако вие искате, може да го направите. И тогава дедо ми взема цялата жетва и целият народ отиват и отварят врата и ги пуска затворницата. Но турците, за да така в известна степен да компрометират бившите революционни дейци, на някои от тях предлагат служба, включително на Ичко Бойчев. Той, разбира се, така отначало иска да види какво е това, дали е сериозна работа, но много бързо разбира, че младотурците по същество играят, като те искат да разберат кои са представители, най-авторитетните и най-юначни българи, за да могат да се справят с тях и след това раята обезглавена да бъде по-покорна. Значи Ичко Бойчев, както и още няколко десетки революционери, само за съжаление, се досещат, че целите на младотурците не са да дадат права, свободи, братство и равенство на поробените народи в Османската империя. Хора образовани, но крайни националисти, това са младотурците, те съзнават, че ако така я кара Османската империя, ще загуби балканските си територии, населени главно с християни, българи и малко гърци и сърби. И именно за това те се стремят да реформират империята, но не, както казах, за да дадат права и свободи на поробените народи, а за да укрепят империята. В този смисъл поведението на хората като Ичко Бойчев, които са останали с пушки при нозе и не са позволили да бъдат купени от младотурците, има много важно значение за запазване на потенциала на ВМРО с оглед на бъдещите борби.
През 1910 година по представяне на другарите ми и по нареждане на Яне Сандански бех назначен за мюдюрин в Кресненската нахия. През това време идейно-политическата ни близост с Яне Сандански бе така силна, че ние през същата година превърнахме нашето другарство в роднинство, като през същата година той ми стана кум при венчавката и ми кръсти детето. Дойде 1912 година, Балканската война. С милицията от селата Ощава, Кресна, Сенокос под мое ръководство водих сражение с турския аскер при местността Света Петка, а след 2 дни над село Сенокос, в което сражение присъстваше и четата на Дончо Войвода. Още при тръгването на Българската армия на 4 и 5 октомври 12 година към Горна Джумея, той участва в четата в освобождаването на града, но докато войските от 7-ма Рилска дивизия не преследват турците по долината на Струма, изгонени от града, те се групират за една контратака за града, т.е. да ударят и с изненада българската армия и да опустошат града, като нанесат и удар на войните на 7-ма Рилска дивизия. Ичко Бойчев разбира замисъла на турците и в Кресненското дефиле